това видео подробно ще покажа лесна рецепта без плънка от А до Я. Ще научите 3 важни тайни в приготвянето на успешна и вкусна пуйка на фурна, както и невероятен сос специално за пуйка. И така, хубаво измивам пуйката и я поставям в силно солена студена вода с малко оцет да стои по-дълго време. Използвам чист леген или голяма тенджера. Така се пречиства месото и дори леко се осолява. Сега е време да ви разкрия първата тайна. И това е бланширането на пуйката. Така че следващата задачка, с която се заемам, е да бланширам цялата пуйка. Това става в гореща подсолена вода с прибавени зърна черен пипер, в която я потопявам за 2-3 минути. Трикът с бланширането го научих от един френски шеф, който беше щедър да споделя опита си. Ако нямате достатъчно голяма тенджера, слагате пуйката в една тава в мивката и поливате с вряла вода отгоре, отдолу и вътре. Ефектът е същия. Защо се бланшира пуйката? Така после по-добре се отделя дебелата кожа на гърдите. Добавя се допълнителна сочност, крехкост и чистота на месото. Бланшираната пуйка вече е готова, за да придадем вкуса, който искаме. За целта приготвяме марината. И ето, че минаваме към втората тайна на тази рецепта. И това е самият подбор на подправките за марината. Тази марината, която използвам, е резултат от доста опити за намиране на подходящи подправки за птици и може да се използва както за пуйка, така и за пилешко и за всякакви пернати. Съставките на маринатата са 3-4 супени лъжици слънчогледово олио, чесън на прах, лук на прах, черен пипер, сол, мащерка, магданоз, черен пипер, риган, босилик и кимьон. Ето това са. Специално са маркирани и на видеото, за да ви е по-лесно и ще ги намерите в описанието под видеото. Мазнината се слага за по-добро проникване на ароматите и солта в месото. Сега хубаво намазвам охладената и подсушена вече пуйка. Покриваме с домакинско стреч фолио и оставям за една нощ в хладилника или поне няколко часа. Защото целта ни е бързо да мушнем пуйката във фурната, а като извадим от фурната, всяка част от месото да има страхотен вкус и аромат. И ето и третата тайна. Преди да сложим пуйката във фурната, я намазам с овкусено краве масло по специална рецепта. Сега ще видите. Месото на пуйката е много сухо, особено филето, и това намазване ще има върховен ефект. Ето как става. В размекнатото на стане температура краве масло прибавяме сока на половин лимон и настърганото му кора, заедно с сол, млян черен пипер и 2 супени лъжици слънчогледово олио. Разбиваме го добре, леко отделяме кожата на пуйшките гърди и нанасяме маслото обилно под нея, а след това върху цялата пуйка и отвътре. Ако не сте го правили досега, не се притеснявайте. Отделянето на кожата става доста лесно благодарение на бланширането. Ако всички тия тайни са ви харесали, абонирайте се за канала. Тази рецепта е нашия подарък за вас за настъпването на 2026 година за всички наши абонати и гости на канала. Пуйките, които намирам в магазините, са замразени и с тегло между 4 и 7 кг. Това е най-едрата домашна птица. В случая имам птица от 4 кг и половина и първо я размразявам в хладилника. Това отне 2 дни. Част от приготовлението на пуйката също е да проверя вътре в нея по продължението на фенера дали са отстранени всички вътрешности. Пуйките, които се продават обикновено, са изчистени, но не винаги са отстранени белите дробове и други, които се намират от вътрешната част на фенера. Те не придават добър вкус и е по-добре да бъдат отстранени преди готвене.
След това завързваме пуйката с готварски конец. Това е лесно и придава красив вид на голямата птица, а и помага за компактността и по-равномерното й изпичане. Ако нямаме специален конец, употребяваме на вид на масур обикновен памучен конец от макара. За тази рецепта наливаме в тавата за печене около 400 мл гореща вода, от която след печенето се получава страхотен сок. Той ни служи за основа при приготвянето на соса за пуйка, който ще направим след малко. Покриваме широко алуминиево фолио, печем в средата на предварително загряна фурна за 1 час на 220 градуса, след което намаляваме температурата на печене на 165 градуса и печем около 3 часа и половина. При тази рецепта се спестяват многобройните обливания по време на печенето с сока от тавата. Печената пуйка е едно кулинарно пиршество. Много мои приятели и познати не се наемат да я приготвят само защото им се струва много сложно и трудно. Напротив, лесно е, иска се само малко смелост, желание и да си намериш пуйка, разбира се. Изваждаме пуйката и идва ред за бекона. Това е една много приятна стъпка и е изцяло по желание. Аз го слагам заради специалния аромат на пушено месо, който прониква в цялата пуйка, както и за допълнителна мазнина и сочност на сухото филе. И така покриваме с бекон пуйката. След това връщаме пуйката във фурната за 10-15 минути на 165 градуса до леко зачервяване на бекона. Изваждаме тавата с готовата пуйка от фурната и отделяме сока от тавата. Той ще ни послужи за основа на специалния сос за пуйка и сега минаваме към него. Приготвянето на соса за пуйката е много лесен и се искат малко съставки. В тенджера или дълбок тиган прибавяме няколко лъжици само от мазнината, която се е отделила в сока след опичане на пуйката. След това нарязваме една глава зрял лук и леко я запържваме без промяна на цвета с 25 грама краве масло.
Прибавяме смачка на скалитка чесън, един тафинов лист и щипка мащерка. Заливаме с 200 мл червено вино, добавяме щипка кристална захар и оставяме хубаво да поври 10 минутки на среден огън, за да се поизпари малко виното. Сега вече ръсим с млян черен пипер и зърна черен пипер и наливаме в тенджерата 400 мл от соса в тавата от печената пуйка. Оставаме всичко да ври на среден огън. Изключителният вкус на специалния сос за пуйка придава допълнителен разкош на прекрасно изпеченото сочно месо. Опитваме на сол. Тук преценяваме дали така полученият сос трябва да се сгъсти. Ако да, както в нашия случай, размиваме една супена лъжица натурални шесте в малко студена вода или с сок от пуйката и го прибавяме. Ври 3-4 минути до леко сгъстяване на соса, след което го прицеждаме горещ. Докато сосът е още топъл, слагаме в него 25 грама краве масло и разбиваме за плътност и блясък. Сосът се сервира топъл при поднасянето на пуйката. Вкусът на така приготвения сос е чудесен и това е главно заради соковете, в които се е задушавала и пекла пуйката. Те са най-подходящата и незаменима основа на този сос. И така успяхме да споделим с вас много тайни, бланширането на пуйката, подправките за мариноване, както и как се приготвя кравето масло за най-добро крайно вкусяване на птицата. Абонирайте се за канала за още истински, невероятно вкусни и лесни за приготвяне рецепти. И ето, това беше нашия подарък за навлизането ни в 2026 година за всички наши абонати и гости на канала.